Днес бе направена първа копка по проект «Изграждане на ВИК инфраструктура на обособена територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Видин». Стартирането на строителните дейности е част от проекта за обект «Частична реконструкция на канализационния колектор». Проектът е на стойност на 26 милиона лева и се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Околна среда» 2014-2020 година. Церемонията се състоя при спортен комплекс Колодрума и започна с празничен водосвет, отслужен от негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. Предстои ремонт на този участък от канализацията в града, който отвежда отходните води към пречиствателната станция и ще облекчи както и жителите на града в този район и всички, които минават през булеварда, които така усещаме неприятното въздействие от проблемите, които сега съществуват в трасето на канализацията от този участък. Помолихме, защото Господ Бог да помага в делото на ръцете ви. Господ е казал, без мен не може да вършите нищо. Колекторът, който предстои да бъде реконструиран, е най-важният в града, подчерта управителят на ВИК дружеството във Видин, инженер Илко Илиев. Последния си участък той провежда на практика отпадъчните води на целия град, заустава ги в канализационната помпена станция, откъдето се препомпват към пречиствателната станция на град Видин. Съществуващият колектор е в много лошо експлоатационно техническо състояние. Имаме обратни наклони, разместване на тръбите, нарушена водоплътност, които създават доста проблеми в експлоатацията и се надяваме с реализирането на този проект да постигнем целите, които сме си поставили. Основно да осигурим водоплътност на канализационната мрежа, да елиминираме предпоставките за пропадания на улични настилки и аварии, да понижим инфилтрацията в канализационната мрежа, която създава сериозни затруднения при нормалната експлоатация на пречиствателната станция и да понижим нивото в канализационната мрежа на града. Ремонтните дейности Илко Илиев определи като инженерно предизвикателство по няколко причини. Условията са изключително тежки по много причини. Големият диаметър на тръбите, големите дълбочини, това са на практика най-дълбоко положените канализационни тръби в града. Високи подпочвени води очакваме, проблеми с укрепванията на изкопите, имаме сериозен сондаж под ЖП линиите и всичко това го превръща в едно наистина сериозно инженерно предизвикателство. Смело мога да кажа, че такъв проект с толкова сложен от инженерна гледна точка не е изпълняван на територията на град Видин и на област Видин сигурно последните над 30-40 години. На официалната церемония по първа копка присъстваха и областният управител Иво Атанасов и кметът на община Видин Цветан Ценков. Стартира нещо, което е очаквано от гражданите на Видин. Искам да пожелая успех на ръководството на ВИК, на изпълнителя на проекта. Надявам се да посрещнем новата година с един изпълнен проект, изпълнен професионално, в срок, качествено, и това ще бъде в интерес на Видин. Не е тайна за нашите съграждани и въобще за българските граждани, че във ВИК сектора има огромни проблеми и те са най-вече от това, че над 50% в някои региони от водата се губи. Това касае и цената през регулатора, така че всички тия проблеми се надявам да бъдат решени. Още повече европроектите, в случай този проект показва нещо много важно, за което аз винаги съм апелирал. Трябва да има отлични, не добри, отлични отношения между местната, централната власт, бизнеса и всички структури, които касаят държавността. Така че аз пожелавам на изпълнителя в лицето на инженер Йорданов да си свършат работата в срок, а пък ние като община, с което можем,
и разбира се областния поет този ангажимент, ще помагаме. Главната цел на проекта е разширяване и подобряване на ВИК инфраструктурата във връзка с питейните и отпадъчните води. Проектът трябва да бъде завършен до началото на март следващата година.